присъстващи гости и членове на футболния клуб Пирин, уважили нашето събрание. Госпожи и господа, в нашия футболен клуб членуват 56 броя членове. Присъстват, които редовно са си платили членския внос и съответно редовно са приети в футболния клуб. Присъстват 46, неприсъстващи 8, членове по уважителни причини, които отсъстват 2, членове по неуважителни причини 8. Събранието в този случай има кворум и редовно може да се отпочне работа.